Да следва и рубриката Чекбокс с Ник Кискинов. Ще минем и без... Но ще го сложим за края на предаването. Добре. С Каша ще го приключим обаче. Ще го видим поне веднъж. Окей. Ники, много се радвам, че сте нова година. И на теб, и на вашите зрители. Успехи и щастие и да сме благодарни на това, което имаме. Да. Да осъзнаваме това, което имаме. Начало на година сме, а с теб проследихме през цялата 2020 година събитията на Българската независима енергийна борса, гледна точка на ценови равнища и търгувани количества, аномалии или пък не аномалии, наблюдавани в търговските сделки, осъществяване на независимата енергийна борса, която е и златната кокошка в портфолиото на Българска фондова борса. И сега да направим акцента, защото направихме един пълен кръг, че даже го и разширихме от гледната точка на ценови равнища, когато говорим за цена, търгувана на независимата енергийна борса. Какъв ще бъде твоя обзор на събитията? Да, имаме така уникалната възможност да проследим една уникална година в целия и мащаб, че дори да я съпоставяме с предходни години, можем дори да погледнем дали нашите прогнози са били верни с тебе, които правихме. Може и да пропуснем, ако не са този анализ. Сега ще стигнем и до там. Генерално сме прави. Да, генерално сме прави. Тоест може да ни се така доверяват до известна степен на нашите зрители. Има 200 лева и смелите мечти. Да, тези аномалии... Но това за края. Да, тези аномалии всъщност се проявяха няколко пъти така през годината, но нека да започнем с началото. Началото на годината започна така спокойно, до момента в който плъзна така епидемията, което срина цените на пазара. До толкова ги срина, че на първото 6 месече имаме една цена от около 66,36 средно за базов продукт. Тук, нека да кажем колко започна годината. Пак започна от високи нива, от около 100 и нещо, 150. Да, за да дадем контекста на пропадането. Да, но пък в това първо 6 месеца имаме 2 месеца, в които цената е била под 50 лева средната. Това са април и май, които отразяват точно, нали, така, развитието на локдауна и очакванията за икономически срив. Интересно, второ 6 месечие, където средната цена е 87,35, като нали, в различните месеци е била в диапазона между 100 и 110, като за декември средната, например, е 110. За 2019 година средната цена е 92,63 за базов продукт. Тоест, за 2020 имаме с едни близо 20 лева по-ниска цена. Така че, тук е момента да кажа за бизнеса, който твърди, че цената на борсата била, нали, много висока и така. За 2020 средно тя е по-ниска за базов продукт, отколкото е била за 2019. Нещо повече видяхме през годината. За 2020 година имаме рекорд на търгуваните количества. Тоест, реализирани бяха рекорди в отделни дни. И графиките като... може да пуснем. Нека да пуснем графиките. Да, и за... Като във вторник също така да кажем, че имаме също нов рекорд. 68 000 мегават часа изтъргувани на борсата. Аз така правя една моя прогноза в началото на тази година, че до края на годината ще видим количеството около 100 000 в някой ден изтъргувани на борсата с това темп, с което се развива. Нека да погледнем сега и графиките, които са ни предоставени така любезно и от борсата. Можем да кажем, че в сравнение с 2016 година имаме в пъти увеличение на търгуваните количества, като забелязваме, че на пазара, на пазара ден напред ръста спрямо миналата година е повече от 50%, около 50%, за сметка на пазара на двустранни договори, който буквално е замрял с два пъти по-ниски количества. Това ние не смятаме, че е добре, тъй като търговците и участниците имат нужда така от дългосрочни ангажименти, но пък отразява тенденцията на свободния пазар договорите с крайните клиенти да се уговарят на цена борса плюс, което отразява и активността на пазарните участници в този сегмент.
Така че може да кажем, че борсата развива изключително добре в последните години, ако следим количествата, които се търгуват, особено на пазара ден напред. Пазара на двустранни договори, според мен, трябва да бъде стимулиран допълнително от държавната енергетика, за да може и той да се развие добре. А ако видим следващата графика, тук са общо количествата в различните години. Виждаме, че борсата стартира с 2000 мегаватта изтъргувани, следващата година 8, 2018 23, 2019 25 и 2020 24, като единствената причина 2020 да е с 1000 мегаватта по-ниско е, защото много са намалели количествата на двустранните договори, които са изтъргувани. Иначе, като цяло имаме така много сериозен ръст на търговията и съответно нали, поставени рекорди. Нека да разгледаме и цените от последната седмица на годината. Така да там се каже. Е акцента всъщност. Там е... Да. Там се получи нещо много чудно. Следните ли срещи да припомним, че декември започна с около 100 лева и накрая цените се... Накрая видяхме 200 и горница. Няма фундаментални причини за тези цени. Потреблението е по-ниско от миналогодишното. Имаше един така, ремонт на една централа в региона, която малко така подпря цените. Но генерално фундаментални причини за тези високи цени няма. Обяснение има ли някой? Има известно обяснение и това е, че в момента продавачите имат възможността да диктуват цените на пазара. Тоест те пробват едно ниво, то пробива, пробват следващото ниво, то пробива и като цяло продавачите успяват да достигнат тия цени. Друго обяснение е, че в момента в финансовите пазари има страшно много пари, които са разпределени било от субсидиите за спасяване на икономиките, било от по други причини. В момента има огромна ликвидност на пазарите, много свободни пари, които няма какво да се правят и къде да се вложат. И те ето чисто финансово... Ето един актив. Да, започват да инвестират на енергийните пазари. Проблема обаче е, че енергийните пазари са изключително малки в сравнение с финансовите пазари. И когато почнеш да наливаш инвестиции в енергийните, да го наречем, инструменти, като фьючерси и така нататък, ти си като слон в локва. Стъпваш и изкривяваш пазара. Тъй като енергийните пазари не са свикнали на такива огромни финансови сделки, каквито са присъщи за финансовите институции, които разполагат с огромни ресурси и в момента, в който навлязат на пазара на емисии, те скачат, както виждаме, че са над 30. Когато влязат на пазарите на фьючерси, те скачат. Фьючерсите поднасят пода на спот пазарите и те скачат. Зависи в каква конфигурация сме, дали backwardation или contango, дали фьючерсите са отразяват бъдещо увеличение на цената или са обратно по-ниски ценови равнища, отколкото спот пазара. Оказва се, че фьючерсите почват да се отразяват на спот пазарите и производителите поглеждат какви са нивата и започват да се опитват да пробиват. Ето сега можем да кажем примерно, че за февруари 2021 фьючерсите са 58 евро. Но те се озоваха на 58, след като паднаха от 65. Пазарите в момента се движат ирационално. Виждаме, че няма фундаментални причини за подобни цени. Значи тази цялата ликвидност, която е в финансовият сектор, търси абсолютно всякакви ниши, в които да се инвестира. Точно така. И също така ми направи впечатление, че част от графиките съвпадат с движението на биткоина, който изведнъж почна да скача. Това ме навежда на мисълта. Никога не е било връзка между двата пазара. Може би няма такава връзка, но в момента всички, според мен, търсят активи, в които да сложат пари, за да може... Виж колко интересно сега, ако разсъждаваме по темата свързано с инфлацията. Вчера става дума за инфлацията. От една страна, с всичките нови регулаторни изисквания, може да доведеме до регулаторно покачване на цените заради инвестициите, които трябва да се направят от този преход. От друга страна, ето още една причина за нерегулаторен, но
но пазарен натиск от гледна точка на свободната ликвидност, която раздува такива базови разходни пера в една дейност на компанията, каквато е електроенергията или въглеводородите, както се случва сега при петролните пазари. Да, нека да видим и цената на фичърсите на природния газ, които традиционно ние с тебе следим около 13-14 евро. Те също са жертва на същите причини. В момента стойностите, които ние следим около 13-14-12 евро, са между 16,70 и 18,20. Абсолютно същите причини. Графиките на електроенергията и на природния газ виждаме като фьючерси върват заедно. Същото го наблюдаваме и при финансови инструменти, същото го наблюдаваме и при по-екзотични виртуални такива активи. Тоест, за първи път почвам да подозирам, че има така връзка между тенденциите на финансовите пазари, спекулата с определени активи и енергийните пазари. Участници винаги са коментирали, че такава връзка има. Но в момента тя почва да става особено изявена. Да. И като припомним какво стана и с емисиите, които инвестиционната общност ги препозна също като възможност за вкарване на средства. Да, нека да видим. Нали, те на 24 ноември са били 27 евро. В момента на 4 януари, на 5 януари са 32,95. Вие сме казали, че когато емисиите минат 30 евро, можем да сме готови за спекулативни сделки. А ние навлезнахме в новия период, между другото, вече при емисиите, които се лъжим. Така че наблюдаваме един спекулативен пазар. Един пазар, който се влияе от финансовия сектор. Един пазар, който се използва за инвестиции, толкова не за търгуване на определени вещи, ако така може да наречем енергията, което не подкрепя пазара. Напротив, дига го. Дига го доста, дига и емисиите. Това пък позволява на... А ценово се задържаме на тези високи стойности, нали? Ами сега паднахме от тях в началото на тази седмица и края на миналата, но на края на миналата бяха почивни дни, заедно с събота и неделя. Бяха между 70 и 100 лева. Сега работните дни виждаме, че са се нормализирали до 116, 112, 106 лева. Като дори във високите нива трябва да отбележим един добър така факт. Българската борса се движеше така с едни 10-20 лева под региона. Това се дължи на голямото производство на енергия от възобновяеми източници, които се вливат на пазара и на, както споменахме в предишни издания, ролята на държавната енергетика, която в момента подпира пазара. Което, добре. Но, нещо друго да кажем. В края на този месец изтича ангажимента на Български енергиен холдинг за предлагане на минимални количества на определена цена на пазара. Тоест, нали, маркетмейкъра от края на месеца, ако не му се продължи ангажимента по някакъв начин, било чрез държавна политика, било по друг начин, вече няма да предлага, да е задължен да предлага тия количество на тази цена. Някои са притеснени, че това ще дигне цените, ако тия количества по някакъв начин бъдат изтеглени или цената не е такава. Обаче пък други пазарни участници споделиха, че няма такива притеснения, защото наблюденията им са, че всъщност Българския енергиен холдинг чрез централите в момента предлага много по-големи количества, отколкото му е ангажимент. Тоест, не изглежда да се движи около ангажимента си, по-скоро има така пазарно поведение. Нали, дава повече, отколкото, нали, се изисква до края на месеца. Да. Ще видим как това ще се отрази на пазарите, дали ще има някаква държавна политика обявена в подкрепа на пазара или тя ще бъде мълчалива, както в момента по отношение на цените. Може би да кажем и за природния газ. За природния газ и за платформата на КЕВР за сравняване на цените на електрическата енергия. В края на предаването ни да ги нека споменем, да кажем за тази платформа, защото за електрическа енергия. Аз се разгледах, тя се намира на адрес platforma.dker.bg. Да. Тази платформа, създаването й беше заложено
с изменение в закон за енергетиката, след отварянето на пазара към най-малките стопански клиенти. Идеята беше всички търговци да се регистрират в тази платформа и да подават ценовите си заявления относно планове за доставка. Тази ли информация още липсва, между другото? За да, този месец очакваме да се напълни. Да. Идеята оттам всъщност да се информират клиентите за ценовите нива, да могат да съпоставят търговци, както и да извършват смяна на доставчика си. Много хубава инициатива. Между създателя на платформата е българска компания, след обществена поръчка, така че да поздравим, нали, местните така разработчици за това, че са си свършили работата, поне за този момент изглежда добре. 17 търговеца има регистрирани вътре. Да. И пак казваме, информацията ще се пълни постепенно, така че може да се прави адекватно сравняване на цените за избор. Да, тя най-често задавани въпроси, информация, поне може да сравняваш, да. Да. Може да сравняваш. Аз нямах големи очаквания към тази платформа, обаче тя изглежда пък, че работи добре на този етап. И за изискванията към търговци на природен газ. Да, точно в последния момент КЕВР с извънреден брой на Държавен вестник преди края на годината публикува, обнародва тези изменения, с което си спази ангажимент от януари месец да могат да са ясни изискванията. Те са очаквани, като да кажем, че са почти същи като за търговци на електрическа енергия, с това облекчение, че изглежда няма да се изискват такива големи обезпечения за специална сметка или гаранция за, например, 150 000 лева, ако трябва да... ако си нова компания. И са така по-леки изискванията и към бизнес плановете, които трябва да бъдат представени. Това е добре, приветстваме ги и ние също вече почваме да подаваме заявления, да подготвяме документи за търговци на природен газ. Отново искам да подчертая, очакваме доста търговци на природен газ да подадат заявления, така че нека да ги подадем в началото на годината, за да не претоварим комисията в септември месец и да се окаже октомври месец някой без лиценз. Тогава ли е всъщност? Да. До септември? Така че до 1 октомври трябва да са издадени лицензите. Предвид лятото, предвид ситуацията, добре. Призовавам до март месец всички да си подали заявлението.